Леле, чисти, мамо! Чисти, чисти! Дай! Почвай! Хайде, чисти! Ще чистиш ли или няма да чистиш? Това е въпросът. Ще чистиш ли? Почвай, почвай да чистиш! Да? Хайде, кой ще му отменя? Почвай, почвай! Кой ще му отменя? Хайде, почвай! Какво правиш там? По-бързо, почи бръсто! Мало, тая четка много голяма за теб! Леко! Сега какво ще правиш? А, свърши ли чистенето? Сега почваме да разхвърляме вече.